първи различия при президента и премиера относно водената от България външна политика. Според президента, посещението на Кирил Петков в Северна Македония е било прибързано. Мотивът за тази оценка са действията на президента на Северна Македония Стево Пендаровски, който дни след посещението на Петков се срещна с забранената у нас организация ОМО Илинден. Посещението на премиера беше прибързано. Аз съм имал откровени разговори с него, но важно е също така българската дипломация да осъществява пълноценно свой професионален капацитет, да не се доверява на експертиза отвън, на неправителствени организации и да не се поддава на външен натиск. Критики има и към вътрешната политика. Държавният глава предупреди правителството да е внимателно и да не повтаря грешките на предишните управляващи. Затова Радев поиска гаранции, че смяната в ръководството на Булгаргаз ще донесе истинска промяна, а няма политическа цел. Надеждата ми е в тази си дейност кабинетът да не се изкушава по наследеният управленски модел, който използваше службите, бордовете, регулаторите за разправа и за прокарване на частни интереси. Държавният глава обяви, че основното му притеснение е насочено към инфлацията.